Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, ще пеете тежко лайк бутон, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте ни в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, като по този начин получавате известия, когато качвам видеа. Също така не забравяйте, че днес съм на живо от 17:00, защото ще започнем с 2 часа паркур в GTA 5 онлайн, след което ще играем Among Us и накрая ще завършим с 4-5 часа GTA 5 Roleplay. Линк към стрима ми може да откриете долу в описанието. И още нещо, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега, приятно гледане! Влизи не, чакай, не дей. Айде! Монстъре! Това е записано. Не дей, просто ще го кътне. Какво е записано? Ами ако не го кътне, няма да снимам днеска чао. Жингала, жингала. А, аз играя, бе! Ей, ние миналия път бяхме на същата карта! А, Шатла. Николайчо е педо, той е българин. Николайчо! Ай, ти Николайчо. Прескочи го, бягай, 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 бягай! Това беше на коса, монстъре. За малко да те прегази. Гледам ви. Къде въртат се в кръг. Не, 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 не! Беги! Стой, спи, спи! На другата! Не! Към мен, към мен, към мен! Бягай! Филе! Чакай! Вазе, бомо, бомо! О, монстъре! Кво преш? Монстъре! Ей! Кажи ва се! Идиот такъв, умрях заради тебе, как ме клъвна? Не знам. Оф! Твар малка! Прецака ми първия рунд! Поста. А, там ми зерна мечка, тук още, бе! Бягай! Той ще гони само тебе! Водата, сега водата, приятна ти! А, добре се метна. Ама се метнах във водата. Бате! Но лайфа скапа на тюме семейството да ти умре, бе! Ти ще си педо сега, не съм аз педо. Сменям си героя, така. Какво да избера? Смолхи! А, Васе... Аз съм си стич до живот, докато не ми вкарат мой скин. А те няма да ми вкарат мое, защото искат да платя. Аз няма да платя. Къде е? Шорт, ти какво си? Къде си? Будман Кенен идва, педо. А, виждам те, виждам те, виждам те. Къде сте? Ей, това педо, мале, какво е, бе? Беше много странно. А, аз съм в центъра. Ай, то комин тука пуши. Нищо не виждам. Добре, в центъра се. Ох, паднах, чакай малко, изтресох се. Ай, това е червено. Педов цикъл. Къде си в центъра, бе? Точно в центъра на една лампа. Улична. Виждаш ли ме? Не. Отта... Лева, къде си? А! Ох, ти горила мръсна такава, разкари се от мен. Аз съм като прилеп. Виж ме, ра. Не прилеп, ти си като от такова... Как бяха онези големите пилета? Абе, къде сте? Като кондор. А, умре. Да, кондор, кондор. А това педо е малко, има малка патка и е червено. И от монстъра излиза дим. Идва ли? О, вие на това ли сте били? Аз паднах. Вас се погледни ме отдолу, бързо за корицата. Какво да те погледна отдолу, бе? Педо, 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 махай се, махай се, махай се! Махай се, бе, му! Аз паднах. Пребах го. Не, не си го. Той просто се прецака сам. Шорта, къде си? Аз влизам навътре. Мъртъв. Аз отивам да се скрия някъде. Кога умря, бе? Еми, докато ви намеря и той ма изгърби. Ох. Това се къде да отида? Аз съм вътре в лабораторията, ще тествам тука против корона. Коронавирус. Е, ти що не мога да ги мръдна, бе? Как се влиза в лабораторията? Това? Не. Брат, какви са тия толкова тежки предмети, бе? Нито стол, нито нищо не мога да мръдна. В шкафа моля вляза? Не. Влизам, а, въпроса. Мога! Влязох в шкафа, брат! Педото е вътре обаче. Не е вътре. Някъде... Какво не е, обикаля. А, добре. Тебе, брат. Я, някой моли да ме снима, докато съм в този шкаф. Той стои, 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 е тука. Е, чакай, пускам записа. Снимайте ме. А, изчезнах. Ти не си ми го пратил. Пратих. Не си ми пратил нищо. Чакай. Ой, аз го пратих на един приятел. Приятеля ти ще види, че играеш с Льюистич. На. На ти му е скричал. А що изглеждам така, бе? Защото си клекнал. Не съм клекнал.
На три скачаш? Скачам! Я да видим дали го фана хупен. Уаааааат! Айде ще оцеля първия, не втория рунд всъщност, първия монстра ме према. Пак какво е? Гардероб. Не знам, ама Педото последно обикаляше в тези стайки, ми... така че не дей. Той Педото е убил само 9 човека, брат. Дайте ми аз да съм Педо. Айде, джиджи. Ти ще купа един лилав герой. Пак не съм. Добре, ви има само 20 човека. What, монстре? Гигантски камък, малък камък. Я стани голям. Къде стани сте? Голям. Мали! Статуята на свободата, брат. Ето как аз оставам. Къде сте? Ела тук на, назад, назад, назад. Чай, ма то Педото е на свобода вече. Къде си, бе? Далеч от мен, ще ме убие. Той така ще убие. Брат, ти си виждаш. Ти си гигантски камък. Да, точно, защото съм гигантски камък. Няма да разбере, че съм аз. Но! Ето го, ето го! Той шорта ти го води на тук. Бягай, шорте! Малък Керен! Включи си у нас яурата и го изпържи. Няма, а, се, виж ме! Къде си, бе? За тебе. Къде си, бе? Виж ме, бе. Монстър е? Да. Къде си, не те виждам? А, лад! Що си такова нещо, бе? Не знам, виж ме. Изрод! Гигант! Въй! Чао! Ти не, ти си като тия титаните, бе, човек. Ела ти тук, Саши, аз не отивам да пия Педото. Яма, той ще го убиш. 2 км. Ти ако му зашлевиш един шамар направо, ще го успиш. Ай, тук може да скача е така? Не, не мога. Лошо. Па! Чай да ти помаля. Ела да помогнем на шорта, че той вече няма стамина, май. Бягай. А той си гони тебе, брат! Тебе си иска! Бягай! Аз се погледваме. Бягай, шорт! Не, натам, насам, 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 бро, бро, бро! Къде не, сте, къде сте, къде? Чакай. Добре, отказа не, се. Не ви виждам. Бързава, да се скрим. Това пе да убил само 3 човека, аз мисля, че няма да успе да убия никой друг повече. О! Следваш ли ме, бе? Не, аз съм тука, отвън. Аз малко ще се скрия. О! Обидвам се да го намеря. Къде изчезна този, бе? А, вас... Брат, what? Ти какво правиш? Търся Педото! What? Аз се скрих. Но то няма какво да се криеш, той не мога да играе това. Айто го. Здравей! Беги, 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 беги! Насам. Брат, ние ще го откажем. Той влиза навътре. Мармира май се казва, това май момиче. Това е аура за това. Къде си? О! От това, че не може да играе, ще взема да се прецакам. Шудла, къде си? Шудла, е... Здравей! Маха ми! Здрасти! Някъде, там в Балкана... Или си чеша? This is normal? Да, бе, там жудлото позвуча добре. Хванал ме, но не съм умрял. Василе, перото... Чакай! Значи използва женско име, иначе се казва Руслан, пише. Руслан, има ВАК БАМ. ВАК ти пич. И е Руснак. Моля, аз бях АФК пред него и не ме уби. Васе, виж ме, виж ме, виж ме до Педото са. Къде си? Педото. Да, да, виждам ви... Искеми ме как се изправи ръцете във въздуха, като умря. 8 секунди, мале, то времето мина, бе. Здравей! Този не може да играе. Дайте ми на мене перо да ви покажа. Старата лада. Не съм. Ама, кеви ме как нито един от нас не е. Бай ме гоше, къде си, бе. Гейм баласъм. Шудла, шудла, къде бягаш? Аз ще застана точно над него. Ей така. Я да видим дали ще тръгне да играе. Тръгна! Уби едно момиче! Пълен убиец! А, това... Добре. Идва зад нас. Чакай! Не скочи! От тук не мога да се кача обаче.
Къде сте? Какво беше това, бе, монстра, бе? Бягай! Афака, момиче! Този майн не знае, че може да ни убие просто като скочи. Ще дойде до тук. Сериозно. И сега... изтресе се. Брат, това педо не може да играе. Накарай го да се самоубие! Накарай го да се самоубие! Бягай! Но за малко. Ме видя? Пате, това на кой пръсън играе? Това на синематик камера ли играе някакво? Как ме видя? Ама ти си гигантски, как няма те види? Ах, малък се, смалих се. Не ти личеш, че си малък? За първи път да не ти личи, че си малък. То, как ти иде до мене, бе? Е, Фокс, ти спиш? А, Фокс. Ей, го. Шорт. Шадо Фокс. Чакай, ей го трупа. Умрява е по глава. Ей, то стича много як, има си и патка, има си и шапка. Я, аз имам ли патка? Имам. Ще една голяма дебела толста патка. Не ме кеви, че не мога си настроя точно къде да ми е камерата на third person-а. Кво бе? Фокса не ми отговаря. Умари. Ей ми, защото сигурно си зарежда бомбите. Какво? Чай, това прозвуча грешно. Бягай, момиче! Също с какво да бягаш, защото той е... Убил съм човека! Не мога да повярвам. Мани. Здравей! Ще убиеш и мен? И застанал е на един крак. Да не би да тренираш, бе, педо. Беги, момиче. Удари се в колеца. Ти си колец. Брата, ама това се движи много хаотично, все едно е пиано. Гледай го! Този играе на third person! Не може да тича настрани и да ме вижда. И пак не съм педо. Това е педо. Не е педо. Банги, ба, чай! Ей, тук има вода, дай да си изкъпем, че ние в дупница нямаме вода. Къде сте, бе? Мислете да протестирате, бе. Еми, аз това си мислех, смисъл... Не сериозно, в 21 век, 4 дни да си без вода. Брат. Педо. Перник, забрави ли Перник? А, всъщност да. не сме толкова зле, значи. Ей, това педо има турбо буст. Умирам! Да ти шибам. Майя хо. И трябва само да ти сложиме как пееш нума ей. Нума ей. Улелулулу, румънски песни, не знам. Нищо, аз ще сложа твоя снимка с... Нищо няма да направя. Няма да слагаш моя снимка, брат, само си търсиш оправдание. Не съм. Константин. Константин Величко, брат. Колце? Брат ми? Оралей, като го гледам как се засили, точно на руснак ми прилича. Ходи като матрешка. Напомнете му, че сме ще се тича по-бързо. Брат! Не ми е интересно във как тичат матрешките. Търкалят се. А брат, той дори не играе, той просто разхожда. Това май за първи път е педо. Това е добро педо. Кво хоро ли ще играете? Ще се надплякате. О! Ей, дебелак мръсен! А пак е папа кърфейс. Чакай, ама Тома няма да ни убива. Василе, лай мен ме снимай как съм кликнал в това. Това е добро педо. Монстър е лара ти покажа, монстър е лара след мен, лара ти покажа мястото. Идвам. Докато това педо така се разхожда. Айде, уби! Шортлинка! Аре бе, Василе. Ела. Мястото бавно. Така. Мисля, че вече знам за кое говориш. Куирапури. Опа, е това. Тука брат няма как да те види. Има цялата тази страна. Е така да, ако те види Сири, па ако не те види, мога да оцелееш. Айде! Къде е, бе? Умре. Паднах. А ти си паднал! Аз помислих, че перото дойде. По вълната, брат. Как си знаех, че някой ще се хвърли? И сега що му оставите сам? Айде, аз отивам на фризьор. Няма да ходиш на фризьор. Не, трябва да се стрижа, брат. Искам снимка. Айде. Няма, бате, не съм се пръснал още. Е, хубаво, ти ще покажи само косата. До вечера ще се бръсна, като се избръсна и такова тогава. Добре. Да хората да видят защо си ни оставил. Бате,
изсъхни някъде самотен в Q7-цата ти. Тос пък. Дали се паркираш в гората, брат, и не яш една седмица? Ще оцеле, ако не ям една седмица. Добре, не яш тебе седмици. Е, ти ме прекаляваш. Може да си пиеш урина. Иу. Не, ми съжалявам, ама е така, бъде. Ще повърна, брат, преди малко ядох. А, как се качва там? Чакай малко! Как успя то се качи там, бе? Кво сам мене ще гониш? Той убил само шорта! Уби мене! А, чакай аз. Ти се самоуби. Да, той гони мене! Май българин! Фейкнал си е руското! Остави ме! Не, уби друг! Мале! Колко е нагъл! Почина да ги убива, бе. Сети се, брат, когато му остават 55 секунди. Чакай, искам да видя как скачай там горе. Е, оттам някъде скачат. Абе, пак ли ти, бе? А, видях откъде от трабата, Василе. От тази дългата траба. Лявата траба скачва догоре, после скачат на една сграда. Чакай, я да видим, бе. Къде е това, гадно мече? Давай сега по трабата му. Ехе, то по тази траба ще се кача утре, брат. Педото ще види. Ще те види. Зад тебе. Зад мен ли? Да, ма не идва още. А, идва. Чакате, кепки. И сега надясно ли? А, не, той ще се качи преди тебе. Ай! Що ме лъжеш, бе? Абе виж колко по-лесен начин има, бе, брат. Аз оттам не мога да се кача, лад. А, защото нямаш jump boost. А, има още един рунд. И пак не съм педо. Я. Ела да пробваме, шорте. Така, от тука. Бате, спомням си в предния тест и съм го притиснал и сам е полива. Как? Ма той, аз не мога. Моля? Я чакай. Бах ти кенса, разкърмайната. Дай по тръбата. По тръбата, дай. Трябва тактика, парици. Аз то не се движа! Как се движа толкова бързо? Има си някакъв трик. А, ето го бе! Задръж Shift и Space, едно скачаш! Задръж Shift и Space, едно скачаш. Не става. На мене става. На мене става. Така. What? What? Моля? Моля? А клекнал ли си? Чакай бе, брат, аз не мога да разбера те къде отиват. Къде отиват? Ай! Зад вас идва. Не виждам! Не виждам. Не, а! Не, о! Определено не от тука. Мале, зад мен е край! Зад мен е край. Аз съм най-доброто, макаши! Ти трябва на другия. Брат! Подхлъзнах се! Не успях да оцеля стълбата и тука патнах. Искаше ми се днес да съм педал, ама не се получи. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!